Така, днес ви вземам с мен на фотосесия с над 20 момичета. По-късигащи. Вижте черепите. В момента правя едно подреждане. Това е шефката. Шефката може да каже нещо? Може. Строявам се момичета за следващата снимка, пък фотографа трябва да се задейства. Добре, действаме. Така. Ма кой показва мене? Я ще да ви покажа какво става. Така. Нареждаме така момиченцата. Така. Ле. Това и от този ъгъл изглежда добре. Изглежда като цвети отгоре. Така е. Честно да ви кажа, и аз в момента не разбирам много какво се случва, но нещо се случва. Тук има пичове на пилона. Ти правиш видео отгоре, докато се въртиш. Завърти още. Така, супер. Сега ще подам моята камера да завърти главата. Криси! Дай това. Въртете я. Супер! Ама не засумайте толкова ми! Много яко! Стопа! Ти направи ли ми снимка тук горе? Да, за какво се мъча? Маля завири със свят. Добре, супер се справи. Явно. Аз знам, че съм. Днес в този влог съм изземал абсолютно безплатно с мен и тези 20 страхотни момичета, които ще направят интересни пози и всяки шантни работи за вас, за тях. Правим снимки, ще бъде много яко. Така. Ръцете долу са подпрени, така. Какво? Фотографът готов ли е? Винаги. И сега би трябвало да правим някаква елфичка, ако не се въркам. Така. Готови ли сте? Стоя, не мърдам. Сега гледайте колко се скъп. Така е вътре. Искам да предупредя всички, когато ме викате да снимам вашето събитие, да сте им подготвили такава маса, иначе не идва. И така издадахме под секрет, че следва нещо интересно, някаква изненада. Имам предусещане, че ще бъде някакъв танц, ако не се лъжа, така че сега ще го видим. Да, много е яко. Все едно събранието на сектата. Не го очаквах. Как е? Супер. Перфектно. И така, приятелчето, този път видеото ще бъде доста по-кратко от обичайното, защото съм се сипал на вино, хапвам тук едни неща, така че вече съм запразнил. Весела Коледа и приятно прекаране на светлите празници, които наближават. Чао!